Постановката е дело на режисьора Стайко Мурджев, който е ученик на Юлия Огнянова. В спектакъла участва друга нейна ученичка и близка приятелка, актрисата Емилия Ованесян. За наша чест, ние сме един от четирите големи театъра, в които тя е поставила и е работила. София, Пловдив, Бургас и Смолян. Като мога с гордост да кажа, че тук са направени най-много постановки. 8 постановки за 15 години. Този театър наистина е много облагодетелстван с това, че тази жена, тази прекрасна жена беше в този театър. Градът ни стана друг. Тя беше много, как да кажа, отворена към хората, с които се запознаваше. С публиката, самата публика. Тя преобърна моя творчески път. Тя е тази, заради която останах в Смолян. Аз бях тръгнала към Пловдив, но когато дойде Юлия Огнянова в Смолянския театър, аз казах, че трябва да остана тук задължително, за да видя и да науча нещо ново. Една нова театрална естетика, една нова театрална философия, която те кара да бъдеш свободен. Спектакълът «Бившата мис на малкия град» ще се играе на 22 февруари от 19 часа. С решение на Общинския съвет в Смолян, зала 1 на Родопския драматичен театър вече носи името на Юлия Огнянова.